И здравейте на всички, аз съм Спулки БГ и днес ще играем на сладливо поредният епизод. Така. Сега имаме един бос файт, който трябва да направим. Така. Аре, махни се тука. Нямам време да губаме. Мале, това се върна, бе! Скоро се къла. Джойпвам Magic Bolt и убиваме този бос, който е супер лесен. След това само, че има един по-труден. Точно веднага след него. Ара убивай кой че удриш. Да си да удара. Додж. Не натам, бе, идиот! Не себе си говоря, нали? Защото аз го управлявам. Не е толкова трудно. Така, идва ето този трудния. Quattro no! Oh my god. Dodging the best. Okay. Dodging. Коруптор. Той е корумпиран, бат. Бе, корупциончо. Той е много слабо го трепам, бе. Хора на половин живот няма да успеем този път да го убием. Следващия. Беше съншно се даме сега. Стига. Не. Направо трескам телефона ти към стената и не ми дреме. Бързо, бе! Бързо, че нямам време, бе. Това бос лесен, бе. Все пак е първия бос в играта. Или ме втория. Това как излезе? Ой, изкара си. Чакай, бе, моето момче, спри да се въртиш като пумпал. Бери сте оръжие от тук, бе. Ходи си у вас си игра с тях. Уа, всичко защото не натиснах правилния бутон. Добре, това падна пред мен. Супер, че не ме ударихме. Да, това сред цялата арена мен оцели. What? Аре, няма ли такова синьо? Това бос поне не знам как да го трепам. Ама не е лесен. Ето, този звук, като го чуя човек и почвам да умирам.
Добре, това падна пред мене. Живи сме. Майка ти... Табе! Треснах една възглавница в стената. Знаете ли колко се съкратявам живота, като игра тази игра? Аре, бързо, бе! Тичай, бе! Тичай, че ме дразниш вече, бе! Поне да не трябваше този бос да го бия всеки път. Аре, идвай да те отрепаме и да се свършва по-бързо, че имам работа. Аз не мога да се измъкна от тук никога посмъртно, разбираш ли? Аре, умирай по-бързо, че ме дразниш, бе. 75 XP, без тъпотията за бос. Не, далеч от мен. Шит. Да не падаха те отгоре. Разбирате ли, до сега щях да съм спечелил 10 пъти. Фак, това идва. Благодаря, че ме удари надолу. Но съм благодарен. Може пак. Моля да му отблъскам атаката просто. Това още не е минал 50 тачката проценти. Супер, на половин сърце. Хора, това ще от този епизод. Ако я харесва, се абонирайте, цъкнете бутона лайк. Сам ще го минавам боса. Чао!